Alma Liber Consultantski Center i Atinskia Gastronomičan Center zajedno sa tehnolozite na Complete, Booker, Uniferm, Ritman i Plank разработихме и предлагаме серията хлябове по пътя на традиция. Основани на традицията, на най-качествените брашна, на натурални закваски и на най-съвремени технологии, ви предлагаме няколко основни рецепти на балкански хлябове, етнически хлябове и специални хлябове. Съвременните потребители пътуват, срещат се с кухни на други страни, откриват по интернет хлябове, които искат да опитат, а най-много в клетките на всеки потребител традиционният хляб е главната храна, която от хилядолетия е поставена на семейната маса и се употребява всеки ден от всеки потребител. Неоспоримо е, че хлябът е най-евтината наслада. Вкусен, ароматен хляб с натурални продукти, така както по традиция се приготвя се, е целтата на нашата задача в Alma Libre и затова разработихме и ви представяме серията по пътя на традиция. На всяка съвременна хлебопекарна, която иска да покрие всекидневните нужди на българите, представената гама хлябове по категории балкански, етнически и специални са крайно необходими. Питайте търговците на Alma Libre за новите рецепти на хлябове, които непрекъснато включваме в серията по пътя на традиция. Сега, за 3 минути, ще ви представим визуално разработени от нас хлябове от сериите балкански, етнически и специални хлябове. Изберете хляба, което ви интересува и се обадете на Alma Libre, за да ви предоставим конкретната рецепта и технология.
етнически европейски хлябове са хлябове рецепти с определена визия, вкус и хранителни стойности, развити в определен географски регион. Оформянето на кухнята на всеки народ и в това число и хляба е социално явление, а не случайно. Например, има народи, които обичат повече люто или с повече подправки и така нататък. Народи, където климатичните условия са нормални, предпочитат леки пшеницни хлябове. Народи, където температурите са много ниски, например в Северната Европа, предпочитат ръжени хлябове, ръжено-пшеницни хлябове и по принцип хлябове с по-висока киселинност. Нашата задача като хлебари не е да търсим и да анализираме социалните и историческите причини, които оформиха конкретни рецепти в конкретни географски региони. Има чудесни научни изследвания по тази тема. Нас ни интересува да задоволиме клиентите с нашето производство, което вече пътувайки масово из целия свят, запознават се с различни кухни, различни хлебове. Клиентите търсят вече различни хлябове. Но дори и на потребители, които не пътуват или не ровят по интернет, самите съвременни потребителски навици налагат нови принципи и при избора на хляба на всекидневната трапеза. Даже в много случаи не само специалистите по ресторантите, но и самите домакини избират хляба в зависимост от храната, която ще се консумира. Например, с риба върви един лек пшеничен хляб, като на италианската чиабата или френската багета. С месова фурна, един плътен планински хляб с хрупкава кора и богата вътрешност е по-привлекателен. Един ръжен или ръжено-пшеничен хляб, един баварски хляб са много подходящи хлябове, за да се комбинират с добри колбаси или сирена. Един многозърнест хляб може да бъде чудесна закуска. Разбира се, в тези тенденции няма определени граници. Сигурното е, че съвременният български потребител търси характерните етнически хлябове, които гледа по телевизия, иска да ги опита, да види кой му допада повече, кой хляб с какво върви и в крайна сметката какъв хляб ще пазарува като всекидневен, какъв за по-специални случаи, какъв когато има гости и така нататък. Тези нужди на съвременния потребител трябва на всяка цена да ги задоволиме ние, хлебарите, които искаме да останем в пазара. Във Франция занаятчийското хлебарство, артизан хлебарство, както го наричат, е изключително развито с много видове хлябове. Френската франзела или багета, както я наричат французите, не е просто обикновено пшенично тесто, оформено на схема франзела. Ние днес, в този филм, ще произведем заедно с вас една традиционна френска франзела с традиционните характеристики, които има този хляб. Нека видим характерните черти
на оригинална френска традиционна багета. Златеникава хрупкава кора с характерен вкус и аромати, без високи нива на киселинност. Мека, еластична, много лека на вкус вътрешност. Традиционната технология на бавна ферментация осигурява една оригинална френска франзела, френска багета за вашите обекти. Тънки нарязани филийки са идеална основа за кетеринг хапки. Френската нарязана франзелка е най-подходящия хляб за сандвичи. Малко история. Стивен Каплан е най-авторитетният изследовател, историк на френския хляб. В най-известната си книга Good Bread is Back се описва подробно целият ритуал за оформянето на традиционния френски хляб, развитието на видовете френски хлябове в течението на вековете и, разбира се, съвременните френски навици при производство и потребление на френските франзели. Трябва да отбележим, че за французите хлябът и човешкия живот съвпадат. За французите потреблението на хляб е мания. Липса на хляб за французите е равна на смърт. Дори да има на масата месо, зеленчуци, мляко или масло, липсата на хляб е смърт. Една от най-известните френски изрази, когато французите описват човек, който умира или спира да ражда идеи, е: този човек загубил желанието си за хляб. Френската францела, произведена по технология на бавна ферментация и изпечена по традиционен метод, беше продуктът, което към края на 19 век беше основната храна на французите със средна консумация 1 кг на ден на глава от населението. След Втората световна война, индустриалната френска францела се появи като имитация на оригиналната традиционна френската багета с вкус и визия, която постепенно разочарова се потребителите. Така се уби браншът. През 1990 година средната консумация на хляб на глава от население е паднала на 150 грама на човек. Пред опасност да загине браншът, пред огромното желание на потребителите да консумират пресни, топли франзели, френската държава се задължи да гласува закон през 1995 година за защита на занаятчийската френската франзела и френските квартални фурни, познатите ни буланжери. Известните закони на министъра Жан-Пьер Рафарин защитават занаятчийското производство на френската франзела, като задължават личното присъствие на майстора хлебаря при производството, спазвайки определени процедури. През последните 20 години френската багета отново преобладава през френските махали. Едно ново поколение от французи майстори се появи, грамотни, образовани, които с съвременни суровини и технологии произвеждат традиционната френската багета. Именно точно такава френска франзела ще произведеме ние днес в този филм, ползвайки същия продукт, който използват масово французите майстори, продукта La Petriche на Планк. Нека се запознаем с този продукт.
La Petrișe, на Планк. Ако обърнем внимание към спецификацията на този продукт в състава, ще открием пшенично брашно, суха мая и малчово пшенично брашно. Както виждате, в състава на La Petrișe има познати натурални продукти без никакви лабораторни или химически добавки. Специално разработеното пшеничното брашно в комбинация с малчово пшенично брашно заедно с суха мая създават идеална основа, 10% от която върху брашното са предостатъчни, за да се получи една идеална френска багета. Присъствието на малцовото пшенично брашно, т.е. предварително термично обработен пшенично брашно, е именно естествената съставка, която дава натурални аромати в нашата франзелка. Предварително термичната обработка на брашното, т.е. малчово пшенично брашно, придава на френската франзела, която ще произведеме, един лек натурален аромат на изпечен хляб във фурна с дърва. Изпечена върху камък с дърва, именно това означава думата La Petrișe. Както всичките традиционни хлябове, така и традиционните френските хлябове, винаги ги пекоха преди във фурни с дърва. Тъй като това вече почти е невъзможно, малчовото пшеничното брашно, което участва в продукта La Petrișe, е героят на нашите френски франзели, които ще произведеме днес. Разбира се, героят да нашите френски франзелки, които ще произведеме днес, е La Petrișe на Планк. Но това не стига. Трябва стъпка по стъпка да спазим определени процедури по определена технология без никакво отклонение. По определена рецепта, която ще представиме по-долу, ще произведем френските багети по технология на бавна ферментация, както по едно време във Франция, технология, която ще придаде двойни вкусови качества на нашите багети по лесен и ефективен начин, без да се вдигне въобще себестойността на нашите продукти. А сега, нека започнем стъпка по стъпка изпълняването на френските традиционни оригинални багети. Продуктите, които ще ни трябват са брашно 5 кг, La Petrișe 500 г, сол 110 г, мая 90 грама и вода 3 кг и половина. грама La Petrișe, т.е. 10% върху брашното, са предостатъчни, за да придадат лек пшеничен вкус на нашия хляб и да оформят мека вътрешност и златаникава хрупкава кора с натурални аромати на хляб, като че ли че се е изпекал във фурна с дърва. Измесваме всичките продукти заедно в тестомесачката на първа скорост за 6 минути и за 4 минути на втора скорост. Няколко много важни забележки. Първо, добавяме водата
по-малко на дози, а не наведнъж. Това подпомага да се развие глютенът изцяло и да се оформи тесто със здрава структура. Втора забележка. През лятото, когато времето е по-топло, добавяме по-малко мая, около 20% по-малко, отколкото пише по рецептата. А през зимата, когато е студено, колкото пише в рецептата. В нашата рецепта през зимата слагаме 90 грама. Третата забележка е и най-важната. Температурата на тестото след измесване. Едно от най-важните условия за успеха на всеки хляб, това е температурата на тестото. Термометърът е един от най-важните инструменти на всеки хлебар. В рецептите на Alma Libre споменаваме винаги на каква температура трябва да е тестото, като излиза готово от басана на тестомесачката. За нашата рецепта, френска франзела, температурата на тестото след измесването трябва да бъде на 22 градуса. По принцип, по други рецепти, други хлябове, температурата на тестото трябва да бъде по-висока, на 26 градуса, но за нашата френска франзела искаме да имаме да излезне от басана на тестомесачката едно студено тесто на температура 22, максимум 23 градуса. За да достигнем тази температура, ще трябва да имаме в предвид следните условия. В зависимост от сезона, температурата на атмосферата в работилницата и температурата на брашната по чувалите в нашия склад. И като знаем за колко време трябва да месим на първа скорост и колко време на втора скорост по рецептата, и като знаем, че тестото на края на месенето трябва да бъде на 22 градуса, определяме на каква температура трябва да бъде водата, тъй като единствения продукт от тези, които участват в рецептата, водата е единствения продукт, което може да контролираме температурата. Например, ако няма климатик в работилницата през лятото, може би трябва да се ползват буци от лед за оформяне на нашето тесто. За нас е факт, че така или иначе, крайната температура на тестото, като излезне от тестомесачката, трябва да бъде на 22 градуса, максимум 23 градуса. Също за нас е факт, че ще месиме тестото на първа скорост за 6 минути и на втора скорост за 4 минути. Всички знаем, че тестомесачката вдига температурата на тестото 0,8 градуса всяка минута на първа скорост и 1,5 градуса всяка минута на втора скорост. Значи, продуктите, които участват в нашото тесто по време на месенето, ще вдигнат температурата си до края на измесването 12 градуса. С една дума, за да изкараме ниска температура на нашото тесто, на френската франзела, т.е. 22 градуса, взимайки в предвид всичките останали описани по-нагоре условия, температурата на работилницата, температурата на брашната в склада и така нататък, трябва да използваме много студена вода, почти лед, която трябва да я добавяме малко по малко по време
να μέσαινε τον ατεστότο в тестомесачката. Позволено е да оставим малко повече, една-две минути, на втора скорост, ако усетим, че глютенът не е изцяло развит и тестото не е оформено като цяло както трябва. Почивка на тестото. След като се оформи тестото и потвърдим, че температурата на тестото е 22 градуса и е хомогенизирано добре, поставяме тестото в леген. Две важни тайни. Първо, в легена затваряме тестото като плик и го обръщаме в същия леген. Това помага тестото да почине по-добре и да се получи по-равномерен обем. Втора забележка. Задължително покриваме с фолио тестото, за да не се допира изобщо с въздуха. Внимание! Поставяме легена с тестото, покрит с фолио, в хладилник за 4-5 часа, температура 5 градуса. Хладилната температура 5 градуса развива бавно дрождите, които са в тестото. За 4-5 часа тестото ще се ферментира бавно и равномерно. Този тип бавна ферментация освобождава цялата сила на малчовото брашно, което е включен в продукта La Petrichet и придава на пшеничните брасна в нашата рецепта здрава еднородна структура. Има много рецепти и начини за използване на технологията на бавната ферментация. В нашия случай, в нашата рецепта днес, времетрайността от 4 часа на тестото в хладилника на 5 градуса, покрит с фолио, е съобразен с количеството мая, която участва в конкретната ни рецепта, е съобразен с температурата на тестото, 22 градуса, като излиза от тестомесачката, и разбира се е съобразен с количеството La Petrichet, което участва в нашата рецепта. Спазвайки правилата, описани до тука, и използвайки La Petrichet по вашата рецепта, ще имате една традиционна френска франзелка на много ниска себестойност. След ферментацията, изваждаме тестото от хладилника, отстраняваме фолиото и по желание на дървена маса започваме оформянето на нашите франзелки. Колеги хлебари от Атинския и Солунския гастрономичен център ни представят тука в филма как без да насилваме тестото, стъпка по стъпка оформяме френската франзелка. По принцип, франзелките са около 300-350 грама с дължина около 60 см. Краищата ги оформяте по ваше желание, така че да дадете вашия собствен характер на вашите франзелки. Внимание! Като изключиме краищата на франзелката, дебелината на франзелката
трябва да бъде еднаква. Франжелите, пускаме ги в втесвателна камера за около 30 минути на температура 32-33 градуса с влага 70%. След втасване, преди да пуснем хлябовете да се изпекат, нарязваме отгоре, декорирайки. Декорацията във френските франзелки е изкуство. Класическите диагонални усмивки върху франзелките са задължителни, за да се изпекат франзелките равномерно и да се получат златеникави привлекателни нюанси. Ние ви предлагаме и няколко други начини, варианти, които ще оформят различни визии върху вашите френски франзелки. Витрината с тези френски франзелки ще вдигнат вашите продажби и ще впечатлят вашите клиенти.
Alma Libre, смятаме, че нашите идеи, успоредно с вашето творчество, трябва да ентусиазират клиентите ви и съзнателно клиентите да станат живата реклама на вашите обекти в вашия регион. Там правят най-вкусния и най-интересния хляб, печива и сладки. Това трябва да се чува във вашия регион за вашия обект. Това е нашата и вашата целта. Печене на френската франзелка. Печене с малко пара, общо за 25-30 минути. Температурата 240 градуса за първите 10 минути и останалото време сваляме температурата на 220 градуса. Френските багети, добре осветени в рафтовете на обектите и магазините, ще привлекат вниманието на всеки потребител. Вертикално сложени, продаваме франзелките, като ги опаковаме в натурална хартия или специален хартиен плик за хлябове, използвайки винаги ръкавици. Продавачките няма да е лошо да намират повод да разкажат на клиентите за етническия хляб френска франзелка. Желаеме ви успех! Bonjour! Alors, une baguette de tradition, s'il vous plaît. Merci. Thank you.